дете да прегърна. Ти, Боже, над мен си се смилил. Ти, Боже, за те си ме дарил. Ти, Сине, живота ми промени. Ти, Сине, живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето. Проче, що не ми каза, че съм изморен? Да пием, да здраве, да здраве. На здраве! Браво на дядото и на бабата. Ай, Войчето, извиняй. Най-хубавите подаръци. Айде, нареждай се. Това е на моето момиче. Браво! Браво! Яла грузденки. Изчакайте малко само да наредат и да му да вас снимам. Румяно, кажи и на оная жена. Две минути. Обичаш ли ми тогава? Обичаш ли го? А? Любов, трябва тук любов. Любов, не? Обаче вънка ли ще седа? Гори, гори. Гори от земята. Изчакайте малко да може да вас снимам. Добре, добре. Извинявам само. Извинявам се, казвам, добре. Тя ми очите закъсня. Чакайте да пиши сега. Не. Това на беби? Това на бебето, нали? Който минава през детето, изчакайте малко да може да вас снимам.
Не, сега, ви може да не искате, ама майката иска. Извинявам се много. Да си поправя грешките. Ние минали вече. Нали моето голямо. Айде. Браво, браво. Айде. Дали ще го видим? Искай, има. Айде. Ма ти минали, май? И ти ли? Да бе живо и здраво. Да си купи бомбонки. Нещо за да се мрежат очи, сигурно кръвните ти. Да. Ма ви така бързо да се че вагонът. Ей, той спи, Мари? Какво правиш, ти, Малюлак? Айде, да се жив и здрав. О, къде бе? Ето. Айде. Той спинка си бе. Спима, Баче много топло е. Много. Топло, сега ще Наистина много е топло. Мале, нокия ми так. Затворил нокия ми так, мой. Топло е. Топло е много. Няма ли да снимате, моля? Той вратата отвори, мама. Откачи. Айде дай жив и здрав. Прав, прав. Засани още една снимка. Да. То падна това. Костюм. На детската стая. Ето напред. Моника. Айде, да скъпи бомбони утре. Вземи го сними. Здравейте! Айде да си купиш много работи. Той ден. Ох, на бака. Викни на тя на високо. Я да викни ва. Дойде ли ма? Говори още с как. Сега да чакам да видим заедно. А ти ме поправи. Айде да видим. Да? Мите! Няма пак, че шпилици. Жив и здрав да си голям да порасне и бабо. Ще аз спокойно не искам, че ще кара да няма. Айде голям да порасне моето момче. Голям да порасне. Вземи го дай. Вземи го Кириле. Вземи го. Да, баба, Антон ще я. Айде, драги, айде. Айде. Трябва да се снимаме с бебито му. Да се снимате с бебето, айде.
Ай, баба. Къде райче, моля? Да стане като бати Марко Павловник. Айде, давай. Сега да видим какво става сега. Иде, дай другата мама. Вижте се равномерно, да може, защото двете да вас снимам. Така. Чакай, тук ще минае. И отвори е направо, мама. Леля, може. Некъде. Двете си жанко. Я, бабка. Тя моя сестра жена. Вано кита ще да. Нинче викам, то още не навика. Ето, на бащата на булката. Тя тук гроздена раздава. Да мине да даде и на жената. Защото ни било хайза. А тя са глай борек. Не пречи. Сега да не смеям. Не пречи. Кое? Ние малко се не разпитаме. Я любото за мен за първ път ме гледам сега. А ти Жеков, че познавал и Боректа да се за мен любото. Не е гачо, и Боректа да дъжче туда. Да, Еден часов стила. Нещо се разсърди. Тя гледа Гошо. Другото бейби Митко да видим сега. Ето Митко, бабо. Окей. Ти ли бабо?
харчи със здраве. И баба. Ти ръката си търпя. Ето, бабо, и мама да те храни. Тук хубавец. Айде. Да ви е живо и здраво и да му се радвате си. Дойде? Бунка. С малки? Не, Той кашля. Изголи скачи. Ай, сега там ли сложи? Да. Какъв размер видно трябва да? Ако трябва, ще да ги вземем от тези. Къде място? Можете сега да вземат още една маса. Не, бе. Сега на мъжече. Присипвайте на мъжече. Ами Майко, дай ми тази кофа и аз ще седа тук, който се тръгва. Да. Идва тук да сипвам. Долния край на сградата. Еми, Ната застане там. Ето къде учи? Да. Чакай да видим всички ли са яли. Има така пизделия. сега почна. Цял ден да хванем мъжката компания. Много салата е тези мъже и пият. Чайови пият. Само чайови. Да се сгреят малко. Виж тук един чай има, виж. Какъв чай има тук, това момче пие чай. Мамо, дай чили, няма
Здравей, момчета, здравей. Малкият Митко. Да е жив и здрав. Боже, тук са много. Чакайте, попа. Той само една меча. Дай, тук да е на банко. Да върнат вътре да седнат, да ни ти отправят. И люби няма ли? Какво не е пътя вътре това? Нали 15 години беше захватен? Сипваме ли? Шляпа, човек сам мъгнича. Някой да ми спокойно. Най-хубавите пастички, да им е сладко на жените, макар че те са горчиви, ама... Или като си купуваш или ако мога да рече някой да види, че камерата иска да се вари. Ма. Ти малкият ми. Те, там ще излиза. Ето какво. Хайде да си купим мляко. Мляко и играчки. Мляко, да порасне. Много малкичко му е. Да, никой ли са? 4 кила. Тук само. Тук само. Часа да ви е жив и здрав. И момата да ви е жив и здрав. Да ме радва. И сега да ги снимиш. Айде, Айде, давай. Ай, нашето момче, да е живо и здраво. Айде, момче. Да, жив и здрав. Здрави да сте здравека. Господа с него. Много благословен баб Валя. Единека леко свири надалеко. Това е най-опасния. Да паркирам тук. Боже, джъпна се да яла. Айде, слагай. Айде, слагай. Да, живо и здраво. Ставо. И чорапо. Айде, Янко. Готово. Окей, Димитър. Да е жив и здрав. Окей, Митко. Сега да го видим това столче за храна ли? Или стака да си купи нещо. А, така.
Лудата къде е? Виж, ето има някакви... Скупи тетрадки. Панталон. Метри носиш. Дигни го да го отиде. Ето откъде на това. Я отиде се снимила, не е да си изречила. Айде да, жив и здрав. Аба я... Айде, давай. Дядо Ласко да и баба Васа, ето тук на баба Авената. Айде да, жив и здрав, да си дени гащи да пика. Айде. Та нещо с тя гащи, дай ти пиката, айде. Майко! Ай, Мими! Давай, давай подаръци. Сега си мръмкала. Връщай с камерата в тази видео. Те, че са много черна. Ай, Мими са вече! Ете на моето момче. На другото ми момче. О, здрасти! Здрасти, да, здрасти на Грозенка. Еле! Айде ти! Идвай си слагай работите. Може сега кой на кой влезе? И аз не знам, не мога да ги Чакай. Айде, искам снимка. Плащай първо. Добре. Айде. Айде, давай. Та година у нас, до година у вас, живи и здрави, да бъдете благословени. Сега да мини. Еле, върви малко далеко ти да дойде. Да. Чакай да се маха. Къде трябваше да живе? На ръката. Ето на кака Джиджи. Къде? Това на Витко. Така че? Айде.